Откъде си ми? Да. Къде отиш? Не, те си познаваш. Did the chain, torn off for the watch, present plain Jane, Yamagini chain, rest in peace to my superior, Hermes nigga feed a village in Liberia, TMZ taking pictures causing my hysteria, mama see me on BT and start tearing up, I'ma start killing niggas, how you get that track, I attended Harlem picnics when you risk your life. Какво очаквате днеска? Само успехи. Успех. Daddy don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching to me selling bees, mad ivory. Grandma had the arthritis in her hands bad. She was popping pills like weapons in society. I'll fuck your bitch for the irony. I said meet you at your home if your bitch keep eyeing me. Ride with the mob, through our law. Check you and me and do your job. Herb is the name. Been baller did the chain. Turn up for the watch. Crazy plain Jane. Ride with the Как е? Добре, ама ще здраве. Значи кой викат не влез там да стояха? Да? Значи кой викат не да тръгна, защото нали изпадка. О, тук каква стресна. Ще здравстваш хората, Lamborghini, showed your magic like Houdini. My body shaped like genie, booty dreamy, waist is teeny. Yes, I told him to get title, so he stream me when he leave me. I go hard in the booth, Biggie vibes, give me the loot. I'm a classy millionaire, bitches ain't got the coupe. C-O-U-T-H, cause you can't spell it either. If I call him, then he coming home, running. Ще има за още едно. Сядай. I just switch it up on hoes and rock an afro like Lupita. I don't keep up with the Joneses, but I do know Capacita. I'm with Candace, Titi, Tammy, and Viola, mi amiga. Rap bitches, they gotta check in with the queen. Господин механик, какво мислите за положението? Как се случват нещата днеска? Добре, добре. Доволен съм. Много съм обаче. Plain Jane, rhyme with Minaj. Mashallah, check it, pin to your jaw. Queen is the name, Viola with the chain. This is Monse, Patty Plain Jane. Eat a Barbie, that's a something. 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 Какво вкара ли го? Сега ще говорите ли малко в микрофона или? Нямам такива намерения. Що? Не. Защо? Аз съм звезда. И как ще станеш? Няма да стана. То пък нямало да стане. Не. Отбягвайте ма. Искам яките неща в живота, гоня кирията. Дра ейдж, телешко почуя в чинията. Държа менюто и с ръка закривам имената. Пред погледа ми да остане само цената. Искам да избирам най-скъпото от листа. И то да ми е най-тъпото и да ми писва. Всяка седмица на различен континент. Да се вкарам сред хора от друг контингент. Има нещо аристократично скрито в мен, но не мога да се скрия, има хленски агент. Търкаляк се по улиците, баси,
нашия град. I need the money, не го кеша, I need да взема всичко на схема. I need the money, не го кеша, I need да взема всичко на схема. I need the money, да кеша, да взема на схема. I need the money, да кеша, да взема на схема. I need the money, но не съм нуждаещ. Ако нямаш кожа. Мака и шунака ги кара да действа. Кара ги нещата в махлата да места. Защото Ани да One more time. Първата. То гърми. Тут е най-лесното да запалиш, аз не мога да. Какво направя, цеци? То за управление няма нищо общо с това. Що? Много лесно се управлява. Той е ли? Да, обаче... Ще от гумите се прави. Добре, не скъсети. По-скоро трябва отгоре да ги изправим към лепта. Да. Ей така. Купи от Скотима. Той Скотимата няма да даде само. 300 лева, 2 кембър плейта. А че какво да прави, че се объртя там? Не знам, не помня. Не опитвам се да помисля какво си ритах съединителя да има сила да върви, но нещо стана. Къде изуе тя сила, не знам. Тук на са радиатора ли? Еми, по-малко да е залгацията са. Мини фланци отзад отпред, защото ти опират гумите. Сложиш фланци отзаде и... Ете, няма да. Има, тъс ма някакъв ремап влиза в някакви високи обороти, май 6,9 на пак. Тъс май на 6,500. По принцип това трябва да има по-хубав преказвач от ваноса. М50 без ванос е много... А те без ванос? Да. Тя запита и бъде. Да. Тръгва от... На другото, между другото, това е голяма разлика. Да. 300 оборот, а 300 500. Ако не го зацепиш като хората, хортаци. Коя е по-хубава за правене? 30 щица, 30 или 40 щица? Аз според мен мисля, че те са най-лесно за правене. Най-лесно за правене 30 щица. Най-скъпо 30. Да си направиш 40 щица. Най-скъпо 30. Да. 30 щица не е по-малко скъпо. Най-добре 40 щица. Твоята колко време прави? 3 години. Защо не си с нея? Пак моята седя под дървото 3 години. Защо не я докара? Къде си оставих водата? тръгнал да купува бюро. И какво докара тук е? Само да види. Тук бюра не продават. Само да му някой с бюро и ще видим кой му. Да. Караме само. And I see him in my rear view, I'm finna break this glass. I hear them calling me. Will I answer? Answer. I see them chasing me. Will I run from them? Run from them. I hear them calling me. Will I answer? Answer. I see.
Ще фоткаме, батко. Мале, какъв сладур.